държавата също има интерес от тази програма. Интересът на държавата е в това, че след като бъдат санирани жилищата, всяко едно от тези домакинства ще разполага с повече средства, намалявайки своята сметка за енергия наполовина. Половината пари ще ги спести и това е допълнителен разполагаем доход. Къде е интересът на държавата? Интересът е, че това домакинство най-вероятно ще увеличи своето потребление или ще спести тези пари. В двата случая това ще повиши ръста на икономиката. Това е интересът на държавата, да стимулира икономиката през една такава програма. Няма по-евтина от спестената енергия. Всъщност ние пилеем енергия по най-безобразния начин. В България използваме три пъти повече енергия да отоплим един квадратен метър жилищна площ, отколкото в Германия. В същото време доходите са ни многократно по-ниски. От една страна сме с много ниски доходи, от друга страна пилеем енергията.